Hotspot. Hotspot. Здрасти, как се казваш? Калян. Кой е любимият ти човек от X Factor? Момичетата, Sugar Mama. А, какво мислиш за тях? Хубави се и пеят добре. Нещо друго? Ми, това е. Кой искаш да поздравиш? Мама и тата. И кога ще им пожелаваш на тях? Да са живи и здрави. Hotspot. Hotspot.